По думите на премиера Кирил Петков, причина за създалата се паника с горивата са снимки от малки бензиностанции, които били разпространявани чрез социалните медии като политическа хибридна атака. До този момент хората, които виждаме, че са го организирали това, са свързани с младежката организация на ГЕРБ. И ето как използват в момента страха от войната и въпреки, че цялата система е била абсолютно обезпечена с гориво, се създава паника за няколко часа, която се опитва да накара хората да се нареждат на опашки, да пълнат резервуари, без да има никаква причина за това. Ако търсенето се увеличава с 10, 15 или 20% е една ситуация. Ако в рамките на един ден търсенето е 3 или 4 пъти по-високо, ако виждаме цистерни, които би трябвало да превозват мляко, които се пълнят с дизелово гориво, е меко казано странно. И въпреки това, добрата новина от създалата ситуация, че, така да кажа, стрес-теста беше преодолян. От своя страна, министърът на икономиката Корнелия Нинова припомни, че правителството е предприело редица мерки за компенсиране на потребителите заради поскъпването на електроенергията и горивата. Като увеличаване на обема и броя, обема като сума и броя на семействата, които да получават енергийни помощи, цялата политика, която предприехме по отношение на осигуряване на дърва за онези над 1 500 000 семейства, които ползват дърва на цени приемливи, по-ниски, чрез държавните горски стопанства, увеличаването на доходите. Разбира се, абсолютно даваме си сметка, че това може би не е достатъчно, но през бюджета направихме всичко възможно правителството да подпомогне сфери от обществения живот и групи от хора. От младежкото ГЕРБ, заедно с Томислав Дончев и Делян Добрев, отговориха на обвиненията на министър-председателя Кирил Петков, като заявиха, че правителството е реагирало неадекватно в ситуацията. Според тях е трябвало кабинета да отпусне горива от държавния резерв на цена около 2 лева, но вместо това те са търсили някой, когото да обвинят и по-късно са избрали това да са младежите от ГЕРБ.